Дами и господа, тази вечер имаме едно ексклузивно включване от катедрата по психология в Дрезден с нашия специален сътрудник Митко Манафов. Митко? Добър вечер, Георги. Днес е един много специален ден. На тази дата през 1961 година американският президент Джон Кенеди обяви началото на космическата програма Аполо, чиято цел беше да бъде изпратен човек на Луната. И наистина само 8 години по-късно американският астронавт Нил Армстронг слезе от лунния модул с крилатата фраза "Една малка стъпка за човека" и тук предаването от Луната прекъсна за 1 час. Приблизително толкова време трябваше на другите двама астронавти да обезвредят руската мина, върху която беше стъпил Нил Армстронг. И приблизително още около час, за да изчегъртат надписа "Добро пожалват" от скалата, до която трябваше да забият американското знаме. Това е само още едно доказателство, че нищо не може да спре човешкия прогрес и еволюция. Освен, може би, астероида, който очакваме през 2012 година. Георги? Благодаря ти, Митко. Това беше Митко